С колегите от БСП говорихме, мога да кажа, днес говорихме в разговори, че трябва да седнем да говорим. И това е част от процеса и най-нормално. Те имат решение на техния конгрес. Благодарим на медиите. Ние се запознахме с тяхното решение. Чрез вас, чрез медиите. И днес е първият ден, в който сме заедно тук в Народното събрание. Разговаряхме, че ще се координираме и съвсем официално ще седнем да разговаряме и да обсъдим темата и въпроса, свързан с вота на недоверие, ако това ви е въпрос. На този етап, какви са шансове да подкрепите искане от тях вота на недоверие? И как се струва темата? Корупция. Тя не е формулирана. Те първо ще седнем и ще обсъдим коя да е темата. Тази тема е една от важните теми за страната. Виждаме ги от всички международни доклади, които ги имаме. А и не само от международните доклади, виждаме и властта. Каква оценка дава на явлението корупция в страната. Определя ги в едни съотношения и проценти. Видяхме пак през медиите. Но самия факт властта не е отрича. А корупцията като явление има в власт имащите. Така че това е един основен бич за обществото и ние с тази тема много сериозно ще се занимаваме. Но, като резултат, аз мисля, че преди вота на недоверие има по-важни неща, които трябва да се случват, а и се случват. Виждаме, има оставка на един министър. Министъра на здравеопазването. От вас разбрахме, че повод за тази оставка е един одитен доклад и извършена проверка на прокуратурата, която не е установила нищо на одитния доклад. Но от ГЕРБ твърдят, че тази оставка за тях е един морален акт. Морален акт при наличие на одитен доклад, извършена проверка от прокуратура, която не е установила нищо. Тогава идва друг въпрос. От вас, от медиите, получихме доста информация за оградата и каналджийството. От вас, от медиите, видяхме агресия срещу възрастни хора на границата. От вас, от медиите, виждаме влезли в сила съдебни решения. Не е одитен доклад, не е извършена проверка, която не е установила нищо, а влезли в сила съдебни решения, които пак от вас, от медиите, виждаме, че не се изпълняват. От вас, от медиите, виждаме съвсем скоро последните дни осъдително решение на Бургаския съд за езика на омразата. Резултата какъв е? Вицепремиерски пост. Намирисва ли ви на двойни стандарти? Едното е било морален акт, а другото какво е? Какво означава това? И какъв сигнал изпращаме към обществото? Двойни стандарти при всички случаи ги твърдим на ГЕРБ. Ние твърдим, че ГЕРБ е виновно за тези двойни стандарти и за толерирането на агресията, езика на омразата, омразата в действие, включително и срещу медиите. Виждаме през официалния сайт на Министерски съвет заплахи към медиите. Какво повече е нужно, когато твърдят, че са морални? Какво повече е нужно при наличие на тези факти? Още повече днес, 1 ноември, в Деня на будителите. Честит празник! Оставката на министър Петров и евентуалния нов. Мисля, че е ясно.
Никой не е задължен да бъде министър. След като личната му воля е да си подаде оставката, ние няма друго какво да направим и да подкрепим тази оставка. Но важният въпрос е какво прави ГЕРБ при наличието на тези факти. Валери Симеонов днес все още е вице-премьер. Сигнала към обществото какъв е? Да не се спазват законите, да не се изпълняват съдебните решения. Да има саморазправа вместо официалните държавни органи и институции да си вършат работата. Последните месеци сме свидетели на това. И какъв е морала тогава на ГЕРБ? Питаме ние. Благодаря ви.